Здравейте хора, аз съм Гладиатора БГ и днеска ще снимам на Купа Тун. Тук с мен е Фридо Гейминг БГ. Ще играем с Мордекай. Ти взимал ли си купата? Не. Аз съм я взимал 1000 пъти. Това става като биеш на 3 турнира. Играем срещу Бен 10. Какъв гол. Ще опитам аз да се изтегля. Моят таблет едва ли. То ма затисна. Дай на Мордекай. 2-0. Опс. Грешен пас. Не. Тук няма тъчове. Айде фания, бе, вратар. Дай на Мордекай. Гол! 3-0 да ми ядете фасула. Не вкарай. Знаеш, Айде, бе. Ей, то вратар. гледай, излезна топката и не може си пускаш тъч нищо. Давай Мордекай. Не мога, бе. Не. Езе. Не можаха да вкарат. Отново не можаха. Или как се бута? Дай на Мордекай, къде продължа? Стига, бе. Съпнило е. Добре, че го запначи, ще се вкара. Да. И как е гръмно. Давай, бюджет, какво си? Това. Давай на Мордекай. Стига, бе. За малко да ми вкарат. Той не Мордекай. 4-0, yes! Трябва да ще е яко, ако има нов апдейт на тази игра. То никога не е имало. Стига, бе. Победа. Следващ матч. Гол! Yes! Не! Yes! Стига, бе! 2-0. Не, да ме вкарва, да ме вкарва. Каква крачка спечели? 3-0. Те крачката не са печели.
Да не вкарва. Бе, пак не мога да кай. Да не ти я взима. Ай. Тук не захвана. И отново не мога да вкарат. 4-0. На FIFA ще снимаш ли? Не. Що? Не така. А постоянно в телефона ти тръгва. Така. Да ви мога да кай. 5-0. Къде мога да кай, бе? Ево. 6-0. Yes. Ако това се разгуби, според теб, какво ще стане? Той ми вкара това. Какво стане? И 6-1. Тук сега ми вкара. Да ме вкара. То ми вкара. Да не мога да кай. Не можах да вкарам. Ако тия 7 часа да не се прибирам да гледам матч. И после мога пак да излязам. Стига, бе. Финала. Според теб утре да му гледам продължението или са? Финала. Играем срещу Фини Джейк. Гол! Ти сгубиш. Езе. То мога да кай много бързо е. О, 2-0. Браво, бе, брата. Да ви мога да кай. Гол! Езуе! Съпни го, бе. Езуе, браво, бе, брата. Ти си бог. Да ви не мога да кай. То ме спана. О, града, yes. Стига, бе. Да ви мога да кай. Стига, е. Какъв то вратар. То ми вкара то фин. Давай. О,
Yes. Наближава краят на матча. То един матч е 3 минути. Да. Ма за играта иначе за 90. То ме записа. Продължението е 100 и нещо или колко беше? 120. 5-1. Ти да им се оставиш пак се добре. Да. О, вратар, къде отскочи, бе? Стига, бе. Къде е Мордека? Ай. Да, бе. Това вратар. Това от Гъмбъл. Наближава краят на матча. То как ме спна. Победих на финала, yes. Победа. Аз тя ни ще направя един епизод на Шампион. на PewDiePie, на PewDieBot. И това ще бъде от мен. Аз съм Гладиатор БГ. Абонирайте се и чао!